Ето е групата на Шаро. Бате Данчо, Чичо Марто, Скубане! двете дами и тук ни пияници. Почваме Доктор, Веско, акумулатора, да, и Смолянлията. И моя милост Танос. Да, харесаме. Веско, кажи нещо, моля. Много се вълнувам. От кое? За първи път ходя на рафтинг. Нещо друго. Нещо умно кажи. Умни такива са твои. Значи Веско се вълнува, че ти ще ходиш на рафтинг. На къде тече реката? На къде тече реката? Не, към морето. Към морето? Да. А не към планината? Не. Значи онзи ден беше към планината, а сега е към... Да. Това беше водовъртеж. Прави разлика. Водовъртеж и водно-електрическа централа и река. Ето ме и мен, аз се притеснявам за световния мир. Просто и за изхранването на птичка. Стига. Чакай. Май, то беше с джуки, 4 джеса и някаква. Тя путката караше по-хубаво от всички, бе, брат. Аз не спря тока тази женица, бе. На живо си внимавай. Йордане! Пират, бе. Ето къва. Ти си гледай фотографията, аз ще ти разказвам за вецовете. Да. Искаш ли? Да. Какво правиш, бе? Котор правиш, бе? Сладка вода. Евгения, Евгения! Днешния ден си заслужаваше всичко. Събличане, обличане 100 пъти, каране, возене, всичко това се заслужаваше за този участък, дето го минахме сега. И не ми я се върна да го направя още веднъж и още веднъж и още веднъж. Да се заслужаваше заради тия хора.